Академичният хор „Света Параскева“ е към Националната художествена академия. Той е пряк приемник на хорова школа „Света Параскева“, създадена и ръководена от големия български диригент и педагог госпожа Петя Павлович. Продължител на нейното дело е дългогодишният сътрудник и втори диригент на състава Галина Луканова. Връзката с Българска академия на науките вече разбрахте. Галина Луканова е докторант в специалност етномузикология в Института за етнология и фолклористика Светоморавски музей. Преди това се е учила от професор Георги Робев и професор Теодора Павлович, която е също сред нас. А пък тези великолепни, а те наистина не само пеят хубаво, както виждате и изглеждат чудесно, певици, преди да излезат на тази сцена, са огрявали с гласовете си още от 2008 година, когато е създаден хора, много събития и празници, като панорама на българското хорово изкуство, а последните, ще изборя само тях, че са много, нова българска музика 2013-та, фестивала Indian Summer в Будапешта, Унгария тази година, първия международен хоров фестивал в Никос, Астринидис в Солун, Гърция и още много други. Да ги аплодирам! Ой,
не само гласовити и красиви жени, но и левенти и юнаци. Това е единствения смесен хор тази вечер. Благодаряме академичен хор, Света Параскевна, Националната хорска академия София, диригент Галина Луканова. А сега, сигурно се сещате, че предстои да ви представя наследниците на Филип Кутев. Те са родени на 1 май 1951 година. Не самите те са много по-млади, както виждате, но те са родени като хор при националния фолклорен ансамбъл. Техният баща е Филип Кутев, чиято годишнина честваме. А това, което се случва след раждането на ансамбъла, може да се обобщи така. По образ и подобие на този ансамбъл се появяват един след друг още много професионални ансамбли, десетки самодейни фолклорни ансамбли, още повече фолклорни формации, хорове, танцове състави, някои от тях в другия край на света. Това, което можем да кажем за ансамбъл Филип Кутев, че е първият сценичен български институт, който още през 1956-57 пробива желязната завеса. И тук ще си послужа с едно доказателство, цитат от лондонския вестник News Chronicle. Датата е 10 септември 1957 година, заглавието на статията «Урок по хор». Цитирам. Тонът им е чисто сребро, а в ниските тонове е изящен бронз. Хармонията и ритъмът, с който пеят, са безпогрешни. Всеки, който иска да прави хор в Англия, нека се позамисли и върху тяхната техника, за да я възприеме. Подобен урок може да вземе и тези, които разработват народните мелодии. Мисля, че днес можем да продължим да се учим този път. Хорът при ансамбъл Филип Кутев с диригент Георги Генов ще ни представи «Айде, слънце, зайде и думай злато».
че така се потопих в тази музика, че никак не ми се говори. Но е важно да го кажа. Не защото аз го казвам, а защото ще ви цитирам неща казани от хора, били много близко до Филип Кутев. Те са едно откровение и може би нова информация за вас. Казвам ги не случайно сега, когато ще обявя и следващите артисти и изпълнители, защото ще разберете сами споделеното от Мария Кутева, спътника и другаря на Филип Кутев в работата му. Искам да разкажа за Филип и книгата. Казвам в книгата си следното. Филип преработи за академичен хор някои от най-ярките и най-подходящи за целта песни и се претвара на държавния ансамбъл. Но се стараеше да запази стиловите качества, не звукообразуването, което е друго, а изразителността на обработката. Отначало не винаги се интересуваха специалистите от законите на народно-песената школа или поне не много. Но един голям български хоров диригент прояви изключителен интерес. Получваше всичко и работеше в академичен хор с такава компетентност и талант, че на един концерт изпълни цялата втора концертна част с песни на Филип Кутев. Този диригент беше Васил Арнаудов с камерния дамски хор, сега Васил Арнаудов. Сега те ще изпеят за вас. Ще застанат пред вас и ще изпеят една от най-хубавите Филип Кутеви песни. Когато излезе, ще припомня, че хорът е създаден през 1966 година. От сезон 67-68 Васил Арнаудов става главен диригент на хора. След ненавременното му кончено през 1991 година, Софийският камерен хор продължава своята работа под ръководството на Феодора Павлович. От 1991 година носи името Софийски камерен хор Васил Арнаудов. Не мога да изброявам многобройните участия в концерти и престижните награди, но все пак малко статистика, може би ще ви помогна. На Филип Кутев и на Мария Кутева. Песента е Прехвъркна птичка и тя огласява още едно от чедата на Филип Кутев. Първият в България, най-старият и най-авторитетният международен фолклорен фестивал в Бургас. Тя е музикална емблема на този фестивал. И още нещо за нея. Цитирам пак Мария Кутева. Прехвъркна птичка, чута от момичетата от Косичено Еркеч в два съвсем логични, свързващи се мелодични варианта, но и двата без текст. Всъщност, както при много песни на хоро, се бяха напластили много, дори не свързващи се стихове от различни песни, само ритмично отговарящи на мелодията, така че да се пее по-дълго и хорото да продължава. Текста на тази песен написах аз. Прехвъркна птичка, Филип Кутев, Мария Кутева, Софийски камерен хор, Васил Арнаудов. Ти у реко под хръдна тихо.
Скоти Райс от Съединените щати. Кутевият най-важен принос извън създаването на ансамбъла е в хоровите аранжименти на селските мелодии, при което основен принцип е фолклорната мелодия винаги да се чува в нейната цялост. Аз мисля, че можем да се съгласим и с японският почитател на Филип Кутев, Цукамото Чихаро, който казва: „Времето на Филип Кутев е време, в което в световен мащаб се правят опити от дълбините на фолклора да се изтръгват елементи, които могат да бъдат втъкани, вписани в съвременната музика, която вече е изчерпана, стига до някакви граници, например Бела Барток и много други са започнали там. Но за разлика от тях, такива като Барток, които използват елементите за развитие на собственото си творчество, Филип Кутев създава ново сценично изкуство. За Кутев можем да кажем, че фолклорът му дава свобода да твори нещо ново, да създаде най-новото, пионерското, да бъде пионер в превръщането на фолклора в сценично изкуство, което определя и бъдещото развитие на фолклора.“ Мисля, че следващите песни, които ще изпълни хора при Националния фолклорен ансамбъл, ще илюстрират тези мисли. Ще чуете три автентични жатварски песни, изпълнени от Даниела Рачева, Нина Арнаудова, Румяна Алексова, Ивелина Димова и Дарина Златкова, и след това „Замръкнала мома Яна“. От Извора, от автентичното пеене до творческата лаборатория на модерния композитор. Ветрё,
само като начин, като подредба, но и като съдържание. Защото тези три автентични шопски песни, които изпяха преди малко, си кореспондират със следващата песен, която ще ви обявя, също по интересен начин. Ключ ми дава цитата от книгата «Между селото и вселената», старата фолклорна музика в нови времена на нашата домакин. Музанка Пейчева, тя казва за Филип Кутев, че се изявява като синтетична творческа фигура и пояснява, като създава нов тип музикален инструмент, който да изразява неговите идеи, хор от селски певици, женски народен хор, оркестър от народни селски свирачи, народен оркестър, състав от народни танцори. Но преди да просвири музиката си на синтетичния новосъздаден инструмент, фолклорния ансамбъл, Кутев е фолклорист. Той пътува из България, издирва изпълнители, записва репертуар и постига непостижимото. От съчетаването на темброво-колоритни, нетемпирирани, необработени по стандартите на белканто утопени гласове, да изгражда един уникално звучащ темпериран хор. Всичко тръгва от корена, от изворния фолклор, може би тръгва заедно с такива певици, мисля, че неповторимата шопкиня я беше нарекла Мария Кутева, която сега отново ще оживее с песен, дадена от нея на Филип Кутев. Чухме нейна песен «Бре Петрунко», руска божилова или руска началничка се казва, те от село Дяково, Дупнишко. Сега ще чуем «Дименинка» в изпълнение на Софийски камерен хор Васил Върнелдов с диригента Теодора Павлова. Оркестър и Вивалди се среща с келтите, или келтите срещат Вивалди, май беше другия му проект. Та Юг де Дюкурсон ни каза следното за приноса на Филип Кутев за превръщането на българската фолклорна музика в глобална музикална сила. Цитат. Българската музика е по-атрактивна, защото е доста по-конструирана. Имам предвид цялата работа, която е била свършена от времето на Кутев на седмия. Според мен той, Филип Кутев, е свършил прекрасна работа. Разбира се, аз знам, че традиционното пеене е диафония, той го хармонизира, но неговите хармонии са абсолютно брилянтни. Те са в секунди, те са уникални за света. Работата, която е била извършена в България, която вие в България понякога може и да критикувате, защото мислите, че е отишъл прекалено далеч от селското звучение, е много, много, много добре направена. За европейците, работите на Филип Кутев са наистина много интересни. И никой не е правил такива неща, примерно с ирландската музика, с фламенкото. Никога никой не е отишъл толкова далеч. Защото той е действително нещо на границата между традиционната музика и съвременната, което другаде по света не е било правено. Филип Кутев, национален фолклорен ансамбъл Филип Кутев, Небогат хор, дирижиран от Георги Генов и две от песните Филип Кутев неверно, мога неверно и месечинко.
която по някакъв начин осветява и Филип Кутевото творчество. Последната песен беше Месечин Кольо. Следващата е Люлки, вейки, полюлейки и тя реализира един митологичен мотив в българския фолклор за слънцето и люлките, които то спуска. Аз си мисля, че тази метафора между тъмния месец и между ясното слънце може да ни покаже и нещо от хибридността на Филип Кутев. От една страна, и това всички сме убедени и го разбрахме, Филип Кутев е патриот и възрожденец. От друга страна, може и да не ми вярвате, но ще се опитам да го докажа, той е и, така да се каже, световен човек, интернационален човек, глобален човек. Цитат, вестник Independent, статията е на Джо Бойт, един от най-известните музикални продуценти. На него се дължи до голяма степен и успеха на Трио Българка, на Иво Пазов и на други български артисти. Джо Бойт по повод гостуването на ансамбъл Филип Кутев в Лондон пише: ансамбъл Филип Кутев не се вписва в клишето, което преследва уравниловка на фолклорното богатство. Филип Кутев е музикален гений, поставил началото на така наречената World Music. Това е световната музика, едно направление, което днес се свързва и с културните индустрии, с креативните индустрии и което, сега може би ще ми повярвате, позволява и на най-скептичните да приемат следните суперлативи. Филип Кутев е, може би, най-влиятелният български композитор в световен мащаб. Или Филип Кутев, може би, е най-пиратираният български артист в световен мащаб. Това е сенчестата страна, месечината. Но припомнете си The Emotion Project и Жекия Нуна и Стефка Саботинова. Нали знаете откъде тръгва песента? От Притори се планината на Филип Кутев, част от албума Мистерия на българските гласове на Марсел Силие. А това, което сега ще чуем, е отново изпълнението на нашите съмишленици и приятели под Софийския камерен хор Васил Арнаудов. Слънцето идва заедно с техните гласове Люлки, вейки и полюлейки. Образец е симфоничната музика, но композиторът е отново строг и скромен в изразните си средства, за да не влезе в противоречие с непосредствеността на народната музика. Той знае, че това самоограничение ще бъде възнаградено. Превръща го в съдба, за да търси сливане с народния гений. Така ценностите на народа се превръщат в негови ценности, за да вдигнат на крака публиката по целия свят. Събрали ли се набрали с Национален фолклорен ансамбъл Филип Кутев. See.
стигам вече да ви чета кой какво е казал за Филип Кутев. Само накрая да не забравим, и вие не забравяйте. Филип Кутев е едно от емблематичните имена не само заради погледа си и работата си с фолклора. Той вече е емблематично име преди да се роди ансамбъла. Той е един от емблемите на така нареченото второ поколение български композитори и аз си спестявам тук мислите не само на негови съмишленици, като Любомир Пипков или на Георги Тутев, но и на оспорващи модерното отношение към националния стил, като един Йордан Бабев. Всички те сочат Филип Кутев като образец. Всички те, още не навършил 40 години, го утвърждават като жив класик. Защото завършил музикално училище и след това музикална академия, работил като диригент на симфоничния оркестър и на военния оркестър в Бургас, капелмайстор на военния духов оркестър. Той е създал емблематични произведения, аз ще спомена само едно, симфоничната поема Герман, 1940 година. И вече е, така да се каже, звезда в българския художествен небосклон. Това обаче, което се случва по-късно и на което ставаме свидетели и днес, ще накара, както разбрахме вече, гласове от целия свят, пък и в България, да нарекат Филип Кутев първожрец, първосъздател на нещо ново. Неговият съмишленик и приятел-академик Дечко Узумов. Кутев откри, че обединени в непосредствен визуално-сценичен контакт, песента и танца най-сполучливо могат да откроят красотата и характера на българина, на България. Неговия колега и съмишленик и приятел, големия композитор Парашкев Хаджиев. Творчеството на Филип Кутев е сред най-високите върхове на нашата музика. Най-народният от българските композитори създаде необхватна по обем и заслепяваща като качество музика, която стопля и въодушевява, трогва и вдъхновява. Филип Кутев, а сега продължаваме с Слънчевите люлки, Люля и Доне и отново нашите добри познайници с диригент професор Теодора Павлович, Софийски камерен хор, Силенов. Каза как песента е принула Филип Кутев. Верка е родена в едно село Стаевци, всъщност тя е родена в Добрич, но роде е това село Стаевци до Шабла. И когато са отишли с ансамбъла на този концерт в Шабла, тя се е сетила за една песен, която е пяла баба й. Песента е Лалели си, зюбюлби си. Излезла и изпяла песента експромто. Филип Кутев веднага след концерта извикал и казал, тя казва, че даже с тази интонация ще се опитам да изиграе. Верко, мол, защо не си ми е казвала тази песен до сега? Тя казала, другар Кутев, и сега се сетих, тя беше песен на баба ми. Това било край на седмицата. В понеделник, в 8 часа да си в ансамбъла, до обед трябва да разучим песента. И тя казва, той беше преди портиера, преди всички останали на пианото. И така, до обед тази песен е влезла, освен в душата, но и в ума на Филип Кутев, за да се превърне в един от големите бисери на българската фолклорна съкровищница. Лалели си, зюмбюлби си, вълби си. Watch it!
Сигурно има още много песни, които да се изпеят, сигурно има още много приказки, апропо това руйно вино, за което изпяха момичетата песента, сигурно ни подсеща, да кажем светла памет на един голям познавач на това руйно вино. Спестих ви много от мемуарите за оная геобразна маса в ресторанта на Съюза на българските композитори, създаден по идея на Филип Кутев. Сградата на този съюз е създадена благодарение на него. Хижата на Витоша е създадена също заради него. И още много други неща можех да ви разкажа. Може би трябва все пак да кажем, че една от най-големите достоинства на големият човек е това да е човечен. Петър Крумов казва, че може би единственият композитор, който се е гордял, че към него хората се обръщат с бай Филипе, тъкмо Филип Кутев. Така че да си кажем сега и светла памет, но и на здраве, и да се честитим празника, че сме заедно. Защото това, което организира Института за етнология и фолклористика с етнографския музей при Българска академия на науките, националния фолклорен ансамбъл Филип Кутев, това, което ни изиграха с душите си, не само с гласовете си, артистите от хора при националния фолклорен ансамбъл Филип Кутев, с директор професор Елена Кутева и диригент Георги Генов, певците от Софийски камерен хор Васил Арнаудов, с диригент професор Теодора Павлович, певците от академичния хор Света Параскева към Националната художествена академия София с диригент Галина Луканова е наистина един празник. И за душата, а пък това, което ще кажа на изповедяк, спирам вече, а само остава словото на един академик, защото се намираме в този тържествен салон на Българската академия на науките. Да свалим шапка не само пред Филип Кутев, но и пред таланта на академик Валери Петров. Цитат из Меката есен. Българио, към светлина лети, и радостта ти да лети в простора, тъй както там полегнала и Тодора, излитнала от дворчето в Чимшир, се носи по света на длъж и шир, и кара разни графове и леди, така да си остават неми бледи, с отворени от смайване уста. Когато на момите песента отдавна е затихнала в салона и само разлюлени от поклона на тънък кръст и на висока гръд пендалите и павтите звънят.